така хора, съжалявам за прекъсването. И сега сме в Mobizen и можете да видите как се справям в Viber. Може да не видите контактите, не контактите, ама може да разгледате телефона. Имам си TikTok вече, свалих го и това е първият клип на това приложение, от това приложение Mobizen. Най-хубавото приложение е това. Сериозно, много е хубаво. Хора, ще изчакаме, но ще сме на пауза, докато зареди. Но хора, при и така хора, върнахме се. Още не е заредил Viber, но разберете, това ми е първият клип от Mobizen. До сега не съм снимал тази програмка. До сега съм снимал от Screen Recorder. Много е странно да снимам от такава програма. Особено на Alcatel. И така, нека да видим лайфа, наред ли, не е ли наред. Бъгнем се, не. Ми, всичко ми е наред, хора. Защото нещо не ми се включва, но нищо, хора. Ето зареди. Така, както виждате, геймс не спират да ми пишат. А пък групата ми е зелена. Не е точно група, не съм видяли клипът с Анди и Дани, много е смешен. Слагам чалендж. Сега малко, и така. Сега влизаме в групата хора и ще видите какво съм пратил на Галин. И на Денис, ама аз му нямам номера. Затова хора да се знаете. Да пусна звука на телевизора ми, че нещо не ми хареса толкова тихичко. И така хора, нещо не действа. В началото не помня дали съм ви казал как сте Георги Арми, но сега ви казвам за сега. И ще почекаме. Доста време зарежда, но както дали е, влизаме от Viber. Ще видите какво имам в телефона. Ще видите напълно всичко. И не всичко. Няма да влизам в приложението. Така. Ето ми приложи нещата. Конрителите не съм ги пробвал. Клеен мастер. Най-често използвам тях. Да, и ако се чуете защо имам MyVivaCom, пратиха ми съобщение от VivaCom за VivaCom. MyVivaCom де. Така хора, кратичко е видеото. Ето. Сега сме си тук. За съжаление не ми дава да продължа. Но ще почакаме.
успях. Така. Ето го тиктокът ми. Сега не съм го изпробвал. Просто влязох за малко да видя и тиктока. Аз знам точно какво представлява. Ама много странно. Така, хора. Така. 7 минути, хора. Повече от на клипът на Галин Ален. О, да, забравих. Ще ви го покажа. Така. Ето го YouTube. И сега, хора, ще видите канала на Галин Ален. Защото той хем е съученик, хем е приятел, хем почти ми е партньор. Почти в клиповете. Но участваме в първи ми канал един път. Така. Хора, сигурно виждате отгоре, че е 22:40. Съжалявам, хора, за толкова, че... Съжалявам, хора, ще се обръщам. Така, хора. Така, хора, като не зареди, отиваме прямо в канала на Галин Ален. Така, хора, съжалявам. Така, хора, върнахме се пак. Съжалявам. Сега май ще трябва да не зарежда там да търсим.
Така хора, направиш ми се. И се женя заради хора. Заради. И сега се връщаме хора. То скоро не знам дали ще. Така хора. Тук с дълъг клипът. Като вчера вечерта. Така, ето. Зареждане. Така. Ето го каналът на Галина Лен. И хора. Сега се връщаме вътре. Няма да повярвам. Първото ми снимане от такава програма. И то цели 13 минути хора. Не мога да повярвам. Никога не съм правил такова нещо. Знам, че ми пътва студия. Но хора, това е най-якия клип, който съм правил. Галин Ален. Тъкмо мислех да спирам клипа, ама то тъкмо се пусна. И ме така смеят хора. Така. И така малко да следим. И хора, съжалявам, че говоря толкова тихо. Просто съм сам. Не, че живея сам, просто тук съм сам в стаите, няма никой. Само аз съм на горния етаж. Към стаите и банята и коридора. Просто сам съм. Баща ми е в мазата. Сестра ми отиде с колата на някъде. Майка ми ще се прибира след доста малко време. Да, ето хора. Галин не може да снима на GTA хора. Той не може да снима на 4 минути и 43 секунди. И той не познава GTA 5 от GTA San Andreas. Той снима на GTA San Andreas, каза, че играе на GTA 5. Тоест не познава нищо хора. Да, и ето го предния ми клип от вчера, 17 минути, почти 18. И така хора, влизаме в канала му. Някой ми е гледал клипа преди един ден, едно показване. Мале, много се радвам, дано имам нов абонат. Хора, много се надявам да имам нов абонат. Никога не съм имал един. На проваления ми канал имам 200 абоната, защото е провален. Няко се провалях. То е сега на телефона на майка ми. Телефон след това се прехвърли на таблета ми, сега пак се прехвърли на телефона на майка ми и сега не мога да снимам.
кажа, че това не е я. Ето, Галина Лен, аз съм... То с не е наред. То си има 20 абоната, преди имаше 19. Бати, апанара. Той има 19 повече от мене. Мразя го Галин. Не, че го мразя, просто съм му ядосан, че има 20 абоната. Все пак има с 180 повече от него на якия канал. Не на якия, 10 абоната. Не съм стигнал и сребърния YouTube бутон. И така, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Пръснете лайк бутон, сабскрайбнете се като натиснете бутона абонирам се и след това пише абонамент. И то не струва пари, хора. И натиснете камбанката, за да получавате известия за всички мои видеа. И Георги Арми, Георги... Ау!